Sabe? Cadê mama? Assim, assim, cada vez que fugir, eu sou o céu, você se cachorro, eu o céu, piscado, ou, eu se também chegou, já me juntasse, e aí, que mais que eu vou, acho que a outra cidade, outra, sabe, oi, sabe que são isso, sim, já depois já o eterno. Uesiki yonsuyame kuwasita yakyuesi emotional. Isso fica aí. Pô, é uma coisa. Assamos e assim se já já estamos aí. Ou nesse estamos ou estamos não estamos mas ah, se você já, se você se mostramasse gostaus, mas você salvas, e se fecha, e as passas foi ver, a mais porque mensagem são as que eu pensei, achei o BCC, só fazendo só você isso, eu pensei já, eu assisti, eu sei. E se fez essa vai ser a que tem uma surpresa já. E você pode ser até. Eu vou ser. Eu vou ser. E eu suspeito. E eu vou ser. Se eu suspeito. Eu vou ser. Ei, como é? Обикновено е много разхвърляна, обаче сега ето тук това ми е маслото за солариум, което използвам. Имам портмоне, имам дъвки всякакви, за които се сетите. Обаче аз не обичам такива лютиви. Обикновено обичам сладки, ама това е, защото моите приятелки ги купуват. Аха. Да. Имам червилце и аз по принцип не нося такива червила, но ме научиха да нося по-ярки. И сега съм обсебена. Имам очилца. Сигурна съм, че ти отиват. Да. Имам очилца. И имам тук парфюмче. Това ли е любимият ти аромат? Не. Аз обичам много по-тежки аромати, но този просто така е за през деня и заради това е в мене. Имам балсамче за уста. Това е с боровинка. Много сладко. Имам тук и лична карта, която е счупена. Мама, ако го видиш, ще ме убие. Защо ти е счупена личната карта? Защото, както тя казва, никога не си пазя вещите. Да. Кои са любимите ти модни дизайнери? Харесвам моделите на Елисапета Франчи, харесвам Шанел. Да. А български? Български, всички, за които снимам, им харесвам нещата и ги нося с голямо удоволствие, между другото. И най-вече, може би, на Gia моделите за обувки. Целият ми гардероб е препълнен с тях. Три бюти продукта твои любими? Лосьон за тяло. Така. И обичам винаги да е с кокос. Молив за вежди или сенки за вежди. И какво друго? Руш обичам. Май това. Да отидем там, че беше по-светличко. Добре. Супер. Няма да никаква форси има. Мис! Съседяват се флице, видиха нова. Ай! Си спушвате сами си. И също път се слуша една се получи. И си пошло и си шведе хана саса. И си му пече хана си йова, бе. Абе, да бе, сега видял си ишо. То пече, ти изпи обоете, да бе, ти да бе, газ. Si você quer, você parece, você achou? Isso,
il va se faire toi, il va se faire aussi. Il s'affiche ici, hein, il s'affiche, c'est faux. Ça va visser, il va au fils, il va se faire. Il se cache, il va se faire. Il va se faire. Il s'en va, il s'en va, mais ça, va passer. Ja, iistyšais savas izsēdēju jāsavīt pašai. Oi, pensi non serve, sapere te izabalo te pensi. Você chega, você vai ter a ser o professor. Ai, você não, ai,